Уважаема госпожо Шеварнадзе, уважаеми господа президенти и премиери, уважаеми господин генерален секретар на Организацията на Обединените нации, дами и господа! Първо искам да благодаря на организаторите и най-вече на президента Путин за поканата и възможността да участвам на този престижен форум. За мен е чест да бъда редом и до президента Си Цзинпин. Радвам се, че като убеден застъпник на многостранната дипломация ще обсъдим проблемите на устойчивото развитие и с генералният секретар на ООН господин Гутериш, а също и с премиерите на Словакия и Армения. Петербургският форум се утвърди като среща на голямата икономика с голямата политика, където се обсъждат ключовите проблеми на днешното развитие. Участието на президента на 7 милионна България и на премиерите на Словакия и Армения редом с двама от световните лидери е много силно послание за важността на една от най-силните идеи на устойчивото развитие, че то е постижимо само с приноса на всички държави. Приемам моето участие като признание за способността на България да изгражда мостове между региони и култури. С новото хилядолетие устойчивото развитие се превърна в основна тема на международният дневен ред. В това време някои държави се възползваха от глобализацията, но други се оказаха в ролята на губещи. Планетата ни се задъхва от свръхексплоатацията на нейните богатства и от грандиозния търговски трафик. Виждаме как населението расте, а ресурсите намаляват. Свободното движение на капитали в дигиталната ера, без ясни правила, генерира рискове за най-уязвимите общества. А свръх консумацията, която се превърна в символ на икономически личен успех, вече застрашава общото ни бъдеще. Подкопаването на международният правен ред и преходът към полицентричен свят генерират нестабилност. Ежегодният ръст на средствата за отбрана е ясен сигнал, че средата за сигурност не се подобрява, а недоверието расте. Стремежът към технологично превъзходство с цел политическо надмощие води до капсулиране на науката в тесни географски рамки, до научна миграция и до технологичен разрив между държавите, за което говори подробно и президентът Путин. Неравномерното развитие преобърна много представи и роди един нов свят. Кой би предполагал преди 20-ти на години, че Китай ще се превърне в стожер на идеята за свободна търговия, а САЩ ще налагат протекционизъм? Кой би твърдял, че Европа, в която от десетилетия утвърждаваме модел на толерантност, днес в тази Европа ще надигат глава неофашистки и националистически движения под натиска на социалните диспропорции и имиграцията? Затова мисля, че устойчивото развитие не може да бъде изчерпано само с комплексът от икономически, социални и екологични мерки и цели, разработени детайлно в програма 2030 на Организацията на Обединените нации и залегнали като основни политики в програмите на Европейския съюз. Преодоляването на предизвикателствата
изисква всеобхватен подход, обединяващ широк спектър от инструменти, от политически до културни. Необходим е нов наднационален мироглед на граждани на планетата, който младите вече имат, но ние политиците не можем да си позволим все още. Защото светът е арена на конкуренция и конфликти между държавите. Природата обаче ни отправя императивна покана да надмогнем границите на собствените егоизми. Нашите предшественици преодоляха своите противоречия и установиха следвоенният глобален ред в името на мира. Организацията на Обединените нации бе ключът на този успех. И точно в зората на студената война те проявиха тази мъдрост. Наш ред е днес да сторим същото, но за спасението на планетата и на човечеството. Новата икономическа парадигма трябва да компенсира недостига на ресурси с гения на човечеството. Тя трябва да заложи на знанията, технологиите и иновациите. Убеден съм, че това трябва да бъде зелена икономика, която се базира на концепцията за отворена наука, на нова потребителска култура и на нова производствена етика, които трябва да залягат в образователните програми и икономическите стратегии. Устойчивото развитие изисква по-ефективни механизми за глобална сигурност. Те трябва да обуздаят изкушението от едностранни и силови действия. Да привилегироват диалога и многостранната дипломация, която в последните години е под силен натиск. Да противостоят на поляризацията и радикализацията. Устойчивото развитие предполага преодоляването и предотвратяването на финансови кризи. Това ще рече по-прецизен контрол на финансовите пазари. Нужен е глобален консенсус срещу корупцията, която вече придоби трансграничен характер. Срещу прането на пари и укриването на доходи и данъци. Както и за ограничаването на офшорните зони. Убеден съм, че тези проблеми са добре познати на всички политически лидери и тук е необходима единна воля. Устойчивото развитие е невъзможно без сигурност и социален мир. Победата срещу масовият глад се оказа недостатъчна, за да се изгради истинска стабилност. И затова днес мигрантските вълни не стихват, а броят на бежанците се увеличава. Именно липсата на сигурност и бедността гонят хората по пътя на миграцията и подхранват ксенофобските и националистически движения в приемните страни. Затова е необходим модел, който да гарантира сигурността и стабилността. Инвестиции в икономиката, образованието и здравеопазването в страните на произход. Устойчивото развитие е невъзможно и без устойчиво доверие. Ще дам пример. Преди 70 години България бе втората държава в света, която призна Китайската народна република и установи дипломатически отношения. От тогава отношенията между нашите народи се развиват в дух на доверие и приятелство, независимо от политическата конюнктура. Нещо повече. Тъй като първата държава, признала Китай, вече не съществува, ние твърдим, че сме първата сега.
Затова устойчивото развитие не е само политическо и икономическо предизвикателство. То е етап в културното съзряване на човечеството. Негов фундамент е признаването и приемането на националните културни кодове. Културните различия имат силен ефект върху средата за сигурност. Когато не са разпознати, осъзнати и приети като право на другия, те водят до недоверие и до риск за сигурността, а оттам и за устойчивото развитие. Именно липсата на културна комуникация е в основата на възприемането на другия като противник. Тук искам да цитирам един бележит български революционер, Гоце Делчев, който преди повече от 120 години заявява: аз разбирам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Казвам го не случайно, защото моята страна се гордее с приноса в световната културна съкровищница. Един бележит гражданин на Санкт-Петербург, професор Дмитрий Лихачов, наричаше родината ми държава на духа, защото от България Русия прие и получи своята писменост. От нашите земи към Русия дойде и християнската вяра, и старобългарският църковно-славянски език. Хилядолетие по-късно, през 1878 година, от Русия България получи свободата си, за която загинаха хиляди руски войници. Това ние, българите, никога не забравяме. Това е пример как здравата културна връзка надживява превратностите на епохата. Сещам се за още един световно известен гражданин на Санкт-Петербург, маестро Валерий Гергиев, когато имам привилегията да познавам. От Пекин през Брюксел до Вашингтон. Той отстоява силата на културното пространство, което помита граници и доказва, че непреходното изкуство ще надмогне всяко разделение. При последният му концерт в София, оркестърът на Мариинския театър премина в пианисимо. Все по-тихо и по-тихо, докато препълнената зала притихна напълно. Хората не просто слушаха, а попиваха всеки звук. Сякаш за първи път чухме отчетливият звук на всеки един от 150-те инструмента, и то едновременно. След концерта запитах маестрото: как е възможно ние да чуем и разберем по-добре тихата част, отколкото гръмката? А той ми отговори: сила конечна же важна, но мелодия и гармония намного важнее. Може би е време и ние, политиците, да намалим децибелите. Защото все още сме далече от хармонията, която гражданите на света очакват от нас. Но е добро начало да започнем да се чуваме. Мисля, че желаещите за диригентското място в световният оркестър се увеличават непрекъснато, но всеки идва със собствена партитура, понякога дори без да се здрави с оркестрантите. Ако искаме да имаме устойчиво развитие на човечеството,
трябва най-сетне заедно да напишем ясни правила за петолинието и за нотите. Трябва заедно да пишем музика, но съобразена със спецификата на всеки един инструмент в оркестъра. Мисля, че мястото за такава една дейност е ясно. Това е Организацията на Обединените нации. Докато не започнем да уважаваме тази организация, да използваме нейният мощен потенциал, да укрепваме нейните инструменти и механизми, ние няма да произвеждаме мелодия, а фрагментация, напрежение и конфликти. Пожелавам успех на форума, повече хармония и постигане на заложените цели в програма 2030 на Организацията на Обединените нации. May I take a minute? One minute, please. I'm tempted to take advantage of this great forum and to address the world business at the forum. I highly encourage you to come and to invest in Bulgaria. I will use just one single example. And this example is the German-Bulgarian Economic Cooperation. 20 years ago, we started from ground zero. There was nothing. Now we have thousands of German companies operating in Bulgaria and growing and expanding in Bulgaria. Last year, we scored 8.3 billion euro trade turnover. We exported products for 4.3 billion euro to Germany. However, this is not food and wine, as many could expect. We produce in Bulgaria and export to Germany high added value products, electronics, machinery, sophisticated and complex systems and components for all types of German cars. Our capital, Sofia, is in top 10 worldwide for startup companies and IT development. So take your chance. Thank you. Спасибо большое, президент Радов. Спасибо. So I will not go back to history, but not to forget, Bulgaria is part of EU, and Bulgaria develops its energy policy based on the energy policy of European Union, which means diversification of routes, sources and suppliers, security of supply and competitiveness. Of course, Bulgaria and Russia, we have been strong strategic partners in the field of energy for decades. Bulgaria is 100% dependent on Russian gas, on Russian nuclear technologies and fuel for our nuclear power plant. And we had a very fruitful discussion with President Putin and his team yesterday about how to continue our strategic cooperation for the future. Because there are some changes in Bulgaria, there are changes on the European gas market, on the European map for gas supply. Bulgaria has been modernizing and expanding its gas transitioning network. We are building reverse capabilities. Also, we have initiated interconnector between Greece and Bulgaria for LNG gas supply. And all this means that Bulgaria is developing
a capability for gas distribution center and establishing its own gas exchange capabilities. This provides more opportunity for Russia to deliver more gas to Bulgaria and to change the direction. So this gas could flow to Central Europe through Bulgaria, which is a good opportunity for Russia. Of course, we also need to, this is my opinion, we discussed this yesterday, we need to transform also our relations in how to contract, how to deal with price of gas deliveries, because there are new changes, I said, on the market. We have two approaches. One is fixed long-term prices for pipeline gas, and the other approach is more flexible prices coming from LNG capabilities, yet they are very limited. For today they are limited, but they are already on the market, so I hope we will find the best approach to meet our interests and to continue being strategic partners in energy. Я буквально два слова скажу. Господин президент сказал про проблему ценообразования. Мы хоть немножко сейчас вернемся к экономическим вопросам. Так вот, и сказал, что есть долгосрочная фиксированная цена и более гибкая. Я позволю себе сделать маленькое замечание. Цена долгосрочная, но не фиксированная. Она привязана к целой корзине энергетических продуктов, прежде всего к нефти сырой. И в зависимости от колебаний цены на нефть колеблется и цена на газ. Она абсолютно справедливая и рыночная. Это формула ценообразования цены. Значит, конечно, это не значит, что и такая формула должна застыть на вечные времена. Мы готовы к обсуждению, пожалуйста. Но это делать, конечно, следует на уровне хозяйствующих субъектов. Что касается проекта «Южный поток», многие в Болгарии сожалеют, что он не состоялся. Я скажу так мягко – многие. Что Болгария потеряла? Потеряла 3 миллиарда долларов инвестиций, 1000 новых рабочих высокооплачиваемых мест и 400 миллионов долларов доходов за транзит ежегодно. Вот и все. Это прямые потери для болгарской экономики. И нельзя об этом не сожалеть. Ну а почему это произошло? Я думаю, что тоже все понятно. Давайте прямо скажем. Есть определенные издержки в западной системе интеграции, вот о чем вы говорили. Это связано с ограничениями суверенитета. Вот, кстати, в Евразес мы такого не наблюдаем. Мы там можем спорить и ругаться до хрипоты, но там принимается все единогласно. Только единогласно. Или не принимается вообще. Здесь есть ограничения, здесь есть и проблемы. Вот. Но в Евросоюзе не всегда так. Я уже много раз говорил, хочу раз повторить еще раз. Сегодня в Европарламент принимает обязательных для исполнения на всей территории ЕС решений больше, чем в свое время Верховный Совет СССР принимал решения в отношении союзных республик. Поэтому там есть определенные сложности, отсюда и сложные процессы внутри ЕС. Но сейчас мы не об этом, а о строительстве новых маршрутов, которые диверсифицируют поставки сырья в Европу нашего. Вот мы сколько уже лет занимаемся Северным потоком 2? Южный поток вообще пришлось отложить. Мы с Турцией договорились построить турецкий поток. Благодаря политической воле президента Эрдогана, благодаря тому, что он проявил самые лучшие качества мужского характера и суверенитета страны, мы закончим уже все в ближайшие несколько месяцев. Уже морская часть пройдена, все завершено. Сейчас на территории работа уже идет. Скоро завершим. Ну и теперь наши европейские партнеры будут получать наш газ по другому маршруту, если, конечно, захотят.
Но я думаю, что Южная Европа в этом заинтересована. Потому что, еще раз хочу это повторить, потому что трубный газ из России, имею в виду расстояние и объемы поставок, всегда, по определению, будет дешевле, чем сжиженный газ из-за океана. Всегда. Да, Миллер скрывает, там, думает, что это большая тайна. На самом деле, мне кажется, специалисты знают рентабельность производства. Она там, на ноль меньше, чем производство сжижения, потом доставка, регазификация газа на другой континент. Просто на ноль, ноль нужно убрать. Понимаете, у него есть там запас прочности, при которой он может работать с ценой. Но цена, конечно, должна быть справедливой как для продавца, так и для покупателя. Спасибо. У меня один короткий вопрос к вам. Да, конечно. Talking about sovereignty limitations, of course, President Putin has its point of view, but I cannot agree that Bulgaria doesn't have sovereignty. Because South Stream was not a project just for Bulgaria. It's a pipeline going through Bulgaria to other EU countries. So canceling South Stream was a collective European decision. It was not sole Bulgarian decision. This should be clear. And of course, I fully agree as well that there is a fixed formula, very complex one for calculating the price of the gas. It's called Netherlands formula. I don't know why, but the name is that. What I'm talking is to be more flexible and to look beyond today, because there is a huge change and we need to find again the best solution for our two countries. Вот, вы многократно... мы так и будем делать, господин президент. Вы правы, я согласен. Спасибо большое.